Не трябва да прави нещо. Сега е сега баркоча да сме. Да? Отидеш до Моска. Да се види лицето на... Мини от другата страна. На бъркащия. Ух, чакай. Гледай по-бре. Позиция да не се по-бре. И ти казвам. Значи, каква е схемата? Double anal penetration, знаеш кой е? А? Два, разбираш ли? Два. И она се изпика през това време, докато двамата я го ръгат в газа. Представяш си каква психика е това? Джедаите пасти да едат. Дед Дарт Вейдър, големия бил, дед докато си говори с единия на интеркома, другия дед го уби. Ара му заврат два хуя в газа и да се изпикай. Да се върнем на темата за баркоча. Това е баркоч. Колко много трябва? Не разбира. Водата не е ли множко вече? То дърпа, бе!